бързо, танго! Точно така, трябва да се личиш към твоите танго. Това човек е ходил навсякъде. И рок-н-рол! Хайде! Шлопи! Аплодирайте ги, аплодирайте ги! Хайде! Аплодирайте ги! Трябва да завършите танго в гащи. Хайде, ръченица, по-десна. Продължаваме още малко. Подгответе се. Стоп! Гащите долу, бързо, не бързо се пома гащите. Бързо! Кой е първи? Кой е първи? Така. Я да видим. Това е който, когато първо се запогащите. Сега хвалете партньорката си за ръчичка. Всеки да си хвали партньорката. Благодаря. Застанете тук. Вие, нашето жури, искам безпристрастно да оцените най-добрата двойка тази вечер в тези танци. Подредете си децата, всички, всеки да си хване приятелчето. Не досягай към Дани. Ти си имаш друга матка. Стой си при нея. Я бързо плътно двамата един, плътно един друг. Точно така. Скъпи приятели, вашите по аплодисментите ще разберем, нали, колко са по-силни, кой е най-добрия. Вашите аплодисменти за двойка номер 1. Нека напред. Така, артистично. Благодаря ви. Нали знаете, артистично шпагати, който може да прави сега е момента. Двойка номер 2, вашите аплодисменти. Вашите аплодисменти за двойка номер 3. Ако не е нещо друго, покажете го сега на момента. Това беше. И аплодисменти
двойка номер 4. Хайде. Сега, много да притеснявам. Тук, ако така започнат рано, малко по-високо. И още веднъж аплодисменти за двойка номер 1. За двойка номер 2. И за двойка номер 3. Аз няма да ви бавя, преди аз бях най-слаби аплодисменти. Нашите